Здрасти хора, аз съм Теди. Днес вечер, ако може така да се нарече, напълнила съм си ваничката с вода и сапун и когато включа мехурите, тази лампичка е за отопляване на водата, като включа мехурите и балоните почват да се надуват. Сега ще включа само отоплител. Гледам Викторично, няма да си пролича. И сега ще ви покажа как изглеждам. Защото изглеждам така, сигурно виждате, защото имам маска. И сега ще ви покажа коя е маската. Тази на Балея. Сега ще ви покажа изобщо как изглежда. С ягода и йогурт. Страхотна. Те са, така, бяха две. Но аз понеже изразходвах едната и сега ми остана другата, която ще изразходвам утре, защото съм на море. Исках да ви покажа, които са страхотни. И да, съжалявам, че видеото пак беше доста кратко, но просто не ми идват идеи и когато имам възможност, решавам да снимам да ви покажа. Ще правя едно видео, което е нещата ми на Балея и то ще бъде скоро. Така че, довиждане!